Здравейте на всички отново. Ние ще си говорим за темплейти, как да създаваме антетка. Ето тази антетка с информация, която автоматично да се показва всеки път. Таблица за Single Party за Assembly Drawings. Те ще бъдат две различни. Ревизии и от Template Editor, как да импортнем и как да ги вкараме DXC файл или DVG. И след като сме създали вече от предишното видео някакъв стандарт за чертежи, за single part, за асемблита, т.е. стандарт за как ще изглежда чертежа с всичките необходими настройки, като цветове, шрифтове, фонтове, височини на фонтовете, големини на буквите. Това е един примерен в момента, който ще използвам същия примерен, който използвах в предишното видео. Тук целта не е да обръщам внимание, че тази буквичка се разминава от тази буквичка. Идеята е, че може да се променя всяко едно нещо. Отделно върху това, ето тук обикновено трябва да имаме антетка, както показахме в началото, на Layout. Първо като цъкнем два пъти на черния екран, ще ни се отвори този прозорец. В Layout избираме си Edit и обикновено ще имаме някакви заредени листове, A0, 1, 2, 3. Ще си създадем от тук направо нов Layout, Create New Layout и ще го кръстим Single Part Layout. Долу на Drawing Size имаме най-различни видове, които автоматично ще се заредят. И тук виждаме на Drawing Size имаме само A0 в момента. Това ще ни представлява ето този лист, A0. И тук може да си добавим A1, A2, A3, A4, всичките отделни листове. И ето тук имаме Margin на Frames. Т.е. ще има отстояние от края на чертежа. Обикновено, когато се принтира чертеж, принтера не позволява да се принтира точно по ръба на листа. Затова трябва да имаме тези отстояния. Обикновено те са около 5 до 10 мм. Аз съм ги оставил за 5. Ако въведем само нули, ще видим, че тази синята линия ще се отмести до бялата. Ето така. И всичко, което е в тази част, принтера няма да го принтира, но ние ще имаме обекти и чертежа ни ще се прекъсне. Затова е хубаво да го имаме. Ето това отстояние на 5 или на 10 мм, както казах. И ето така ще бъде на 5. Това зависи от принтера какъв е. Тук трябва да си добавим сега таблица. Add Table. Сега, тук съм създал вече една таблица, която се казва... Измислил съм едно име на фирма, което ще се казва DABIM. DABIM Single Part Title, ето това. Антетката ще изглежда по този начин. И първоначално, когато нямате създадена антетка, може да използвате просто която и да е, да цъкнете два пъти върху нея, ще се отвори Template Editor или в ето тази папка, откъдето може да си го стартирате. Така, тук ще създадем нова антетка, Graphical Template, от Insert, Component, ще си добавим Header. Ето тук съм показал кой компонент за какво служи. Insert файл, ще си добавим антетката в DVG формат. Ще бъде в мащаб 1:1. Ще ни се отвори широчина, височина. Ако го поставим просто единици навсякъде, ето тези три места, на марджина ще напишем нули. И тези единици автоматично ще ни пита, понеже е прекалено много голяма антетката, ще ни вземе автоматично какви размери ни трябва. Това ще го направим два пъти, ето така, OK. И след като го запишем това отново в Firm фолдъра, ето тук в Firm фолдър, DABIM Single Part, това име OK. The file already exists, понеже вече съществува. Цъквам Yes и ето тук Add Table, Single Part Title и вече си имаме антетка с някои основни надписи. Когато му дам Save, ще му кажа да апдейтне всички останали листове. И сега тук трябва да се извикаме най-важната информация. Ето тук отново в Template едитора ще му дадем Ungroup и всички ето тези надписи трябва да се извикват или от името на проекта, или от някои други менюта. Сега ще покажем точно как. Сега тук трябва да обърнем внимание, че ние добавихме само единствено header. Съответно, в другите insert компоненти, page header, row, page footer и footer, там ще видим различни полета, които ще може да добавяме. И от ето тук, insert, value fields. Това ще ни бъде основното поле, което ще вкарваме почти навсякъде. И тук ще имаме всякакви атрибути за header.
тук, Project, ще си добавим Builder или Builder Name. Веднага ще му променим фонта, тъй като е много голям. Окей. Даже на 2,5 с този шрифт. Така, окей. На Client. И ако сме пропуснали да променим всички ето тези шрифтове, в шрифт, в който на нас ни хареса, може да си ги селектираме всичките и да си ги променим от тук. Ето така, Apply, окей. Всичките цветове са променени. Така, и по-нататък трябва да си добавим полета за Project, Project Name, ето тук за Drawing Title, Drawing Number, Drawing Number, List, ето тук. Ще покажем още някои интересни неща за List, Scale. И да започваме сега. Insert Battlefield. Ето тук искаме да се показва ето този Project Number TV 101. Отново Attributes, Project. Тук трябва да имаме Number, Project Number. Това ще го променим на 2, даже 2,3. Ще си изкопираме името на проекта. Тук ще се променим Project Name. Просто ще сменим Project Name. И тук ще променим. Тук ще го оставим с 20. Align всичко на left. И тук на Project Number, където е да взема стойността на проекта, трябва да го променим на Project Name. Окей. И съответно ето тези number 1, 2, 3, 4. Това са стойностите на полетата. Тоест вече ако имаме функция, ето тук от формулите може да си ги извикваме по името на полето Project. Не, като името на полето може да бъде всякакво, име 1, име 2 и по-късно да си извикаме точно това поле, в което има тази зададена функция вече. Това вече е Drawing Title, OK. Drawing Number. Тук е Drawing Name. И на Part Mark Drawing Name Base. Имаме тук две name.base, долу черта base. Малко се различават. Ето тук ще използваме Drawing Name, а на другото поле Drawing Base. Ще запишем. Ще отидем в текла. Ето тук. Какво виждаме? Drawing Number WBP 108. За марката, това ще ни е само името на марката или да Drawing Name. Drawing Title ще бъде ето това, стандарт 1. Малко са разбъркани. И вече Title 1, Title 2, Title 3. Title 1, 2 и 3 са тук. А Drawing Title е всъщност името на чертежа Drawing Name. Стандарт 1, което го приема. И тук ако не искаме ето тези скобки да се появяват на марките, тук може да си изберем от Drawing Part Position. Така. Save. Като заредим на ново чертежа, тук ще се появи с наклонена черта. Това също може да се оправи. Ето тук на Replace има функция Replace, където има наклонена черта да се замени с точка. Apply, Save. И като отворим на ново чертежа, ще се появи ето така с точка. И също така другия начин е от Advanced Option на Part Position. Ето тук трябва да си въведем Part Prefix с проценти. Това означава, че извиква променлива, а отделните стрингове или текстове накрая те не се разграничават с проценти. Тук ще ни пита, че не е препоръчително да се променя това по време на проекта, а е хубаво от начало при стартиране на проект. И така ще си имаме BP108. И тук може да елиминираме тази функция и да оставим само стойността
И тук ще си имаме отново, като презаредим чертежа, BP108 отново същата, без да имаме осложнения тук в темплейта. И по-нататък за това кой е начертал, кой е проверил, кой е одобрил, издаден, тук с дати, кога е създаден чертежа, всичките тези неща. Първо те се показват в ето този диалогов прозорец на чертежите. Ето тук Created, Modified, съответната ревизия, ако има такава. Ето одобрен, дата на одобрение, Send for Approval, издаден за одобрение, дата на проверка, проверена от кого, начертана от кого. И тук съответните менеджери, задачата е зададена от кого и за кого. И накрая някакъв коментар. Всичките тези полета може да се извикват автоматично. Ето тук. И тези всичките полета са ето тук. User Defined Attributes. Ето тук се появяват едно по едно всичките. И тук ще си напишем примерния сен Борис Веселин Георги изчертал за всичката тази информация. Тук ще се запишем клиент и е одобрено от клиент. И тук ще си скопираме отново нови полета. Тук ще ги напишем името на всяко едно отделно. Date created, date issued. Issued издаден за одобрение и Веселино. И тук ще си променим сега стойностите. На Drawn By трябва да си изберем User Defined, Drawn By и паралелно за другите Checked By, Approved By, одобрен от кого, Date Created, тук е вярно, Date Issued, тук ще ни вземе датата на чертежа, в която сме го изпратили, или по-скоро в датата, в която сме маркирали за издаване. И накрая, ето тук дали проверява, за проверката дали чертежа е изпратен или не е изпратен за одобрение, трябва да си напишем формула. Ето така по този начин. Drawing Date Issue, ако е различно от 0, тогава е издаден за одобрение, а ако е равно на 0 или не е издаден за одобрение, тук е един елементарен if statement. Така, Ctrl S, Save. И вече като се отворим на ново чертежа, тук обаче виждаме следните проблеми. Тук с звездичките означава, че символите за полето не са достатъчни, трябва да ги разширим с малко, т.е. да се смести целият текст. И след като поразместихме малко контекста и добавихме ето тези текстове тук да бъдат с дължина 10 символа, тези да бъдат с 10, премахнах ето тази линейка и удължих ето този текст и всичко да се побира. След което добавих обекта, локацията и региона. Съответно тук да се появява Structure, Европа и UK. Това ще са ето тези полета тук. EU, Structure и UK. Location, регион и обект. И с какво е накрая полезно всичкото това, което направихме. Ето тук User Defined Options, като се вземем всичките тези опции и си маркираме съответните чертежи, при които искаме те да бъдат направени по един и същи начин, т.е. да се изписва ето тази информация навсякъде по един и същи начин. Modify, ето така. И ще се пренесе цялата информация на всички чертежи. И който чертеж да отворим след това, тази антетка ще бъде навсякъде една и съща. И още нещо, тук трябва да добавим Scale, ревизия и Document Type, ето това да бъде General Arrangements и така ще ги добавя набързо, без да навлизам много в детайли. Тук ще си скопирам просто 3 полета, ще ги подравня. Left, така. Ето тук Drawing Scale за първото, Drawing Scale, тук имаме 1, 2, 3, 4 и 5. Това са за различните вюта и тук ни казва, че имаме прекалено голямо място, затова length дължината се променяме на 5. Сега имаме Drawing Scale 1. За Drawing Sheet тук имаме всички ето тези чертежи от 108, BP, който е, после имаме PP2, 3, така нататък.
Това примерно ще бъде един комплект от 90 чертежа. За User Defined Field вече говорихме. Тук ще го напишем, че първият ни чертеж ще бъде 5, последният ще ни бъде 90. И тук използваме този скрипт, който съм показал в 4 различни страници. И ето така ще ни се номерат от 1 до 90 и това ще бъдат всичките в случая в колонка Comment. Тая колонка няма никакво значение къде ще бъде, тъй като в темплейт едитора може да се извикаме вече която си искаме колона и каквото си пожелаем. И от тук атрибут отново ще напишем comment. Това ще бъде в Drawing, User Defined Comment. Ето тази опция. Отново прекалено дълго ни е. Тук ни трябват 5 или 6 символа. И като отворим чертежа, вече ни се появява ето тук. Scale мащаб 1 към 10. Този ли ще бъде 1 от 90. Този ли ще бъде 2 от 90 със съответния мащаб. 4 от 90. И така нататък. Сега. Тук General, дали е General или Workshop Drawing. Така. Ревизията. Тук от ревизията какво искаме да се извиква. Като затворим чертежа и дадем дясно копче, имаме Revision. И тук е ревизия, марка. Когато създадем ревизия, която е 1 примерно или 0. Create. Тя ще се номерира ревизия 0, ще ни бъде с пореден номер 1. Или ревизия А. Ако изтрим тази ревизия, въведем само А. Тази ревизия ще бъде първа. Б. Ето тук ще ни се наслагват 1 и 2. Created by. Отново имаме тук за ревизиите абсолютно същата информация, създадена, проверена и така нататък. Същите ето тези полета може и тук да ги написваме в ревизията. Съответно, кога и как е създаден чертежа от ревизия, от тук даже по същия начин, даже ако ни е по-лесно, чрез ревизия, може да си попълваме отново ето тази таблица. За момента за ревизия ще използвам само последната ревизия, която е Mark. Ето това. И отново тук символите са непрекалено пак на 5. Това ще окръстим Revision. Ref всъщност само така. Save. И тук имаме ревизия B. На това, което беше или 0, не сме задали ето така W в кавички. Така ще се зареди вече с W. Вече си имаме една долу-горе прилична антетка с информация, която може да се попълваме директно по чертежите, ревизии, които може да си правим. И следващото нещо, за което ще си говорим, ето тази таблица за Single Part Profile или Plate Data, в която ще ни се показва Part Mark, съответния Part Mark профила, стомана, бройки, колко бройки ни трябва от този вид плоча или профил. В случая това ще бъде една плоча, която се повтаря на 300 места, дължина, широчина, височина, килограми и общо килограми за тази марка. File New, създаваме си нов графичен темплейт. Така, Insert, Component, Header, ще ни трябва тук вече и Component Row. Ще се зададем от тук Part. Виждаме най-различни обекти, които може да се извикват от тук. Ще разширим малко тази таблица. Insert File. Ще се извикаме това. Тази таблица. Ще я копираме тук отгоре. Ungroup и на двете. И от тук трябва да изтрем горната част, от тук долната. И тук премахваме всички ето тези надписчета. И на място на тези надписи тук трябва да се покажат
Insert Value Field, вече тук сме на атрибут Header, където имаме Drawing Project и Revision. А вече в отделния row, това е вече на по-долно ниво, имаме отделните опции за отделните партове. И също така имаме и за асемблита. Cast Unit, Current Drawing от съответния в текущия чертеж какво да се отваря. Отново имаме всичките опции от Drawing менюто, т.е. от диалоговия прозорец. История, вече имаме тук по-подробни неща. Created, Modified, така нататък. За съответния парт става въпрос. История на парта. И отново си имаме Project, но това меню от Project би трябвало да е тук в Header, но нищо не пречи и тук да го има. И за парт имаме вече парт долна черта Position. Ето този Part Position Number. Тук ще го направим с 4. Всичките ето тези трябва да са Number. И така и така. Сега всяко едно трябва да го преименуваме. Тук имаме Part Position Field с Part Position Field. Тук имаме Part Profile на атрибут Part Profile. Part Profile. Така, тук за стоманата ще си изберем с материал. Part материал. За контите. За общия брой имаме модел долна черта Total Number of Similar Objects in that модел. Това е OK. И тук имаме за length, отделно length. Тази. Сега трябва малко да се поразбутат. Така. Тези трябва да са 3, 2, тези трябва да са с 4 символа. Part height трябва да е височината. И тук трябва да напишем unit или weight.net. Ще напишем само височина. Първо трябва да вземем ето това model total. Не, формула. Умножено по ето това тегло. WeightNet. Проверяваме дали е верна формулата. Окей. Променяме на 3 с децимал или на 4 всъщност. И всичките тези трябва да ги подравним. И ето отново виждаме този проблем с звездичките.
След като се променим ето тези числа тук, като отворим на научите, те ще се променят и вече ще имаме общо тегло на отделния елемент. И тук може да направим една проверка 562,6 562,6 по 29 ни дава 16 кг стомана. И тук последните 2 кг от кръжка на закръгляването, понеже умножаем по 29. Това ще ни е някакъв окончателен вид за базова информация, която ни трябва дължина 8884 мм, като тази широчина 180. Това примерно е полезно при плочите. Височината 400 и теглото на профила. Като отворим друг чертеж за плочия, ето тук Part Plate 3, плочата с нейния профил 10 по 100, 10 мм дебела, 100 дълга, S235, бройки, дължината, височината, всъщност тук височината е 10, кришка, дебелината 10, да, правилно, височината 100, теглото на една бройка 1,7 кг и общото тегло 1,7, 23,8, отново при грешка на закръгляването. Като тук може би просто съм пропуснал, или ако съм пропуснал да добавя, е как да се добави тази таблица. Ето тук, Add Table, Single Data. И тук задаваме Close. Това ще се казва... Първо ще апдейтнем всичко и ще се казва Single Part Layout. И то ще се зарежда от тук Single Part Layout. И следващото, което ще разгледаме е за Assembly. Ето тази таблица, която става въпрос вече за асемблята с заварени плочи. Кои марки участва в завареното асембли. Съответните стомани, бройки за всяка една, общо тегло, номер и долу-горе абсолютно почти същата информация с леки разлики за антетката. И тук ще направим почти също както при Single Part Layout-а. Затова няма да се спирам и да обръщам внимание толкова много. Тук новото, което ще създадем е Page Footer. В което ще пише общото тегло и общата площ и общия брой на заварените елементи. Тук на Assembly ще го променим от Assembly на Part. Това ще се казва Part.
И започваме да вкарваме всичките променливи. Тук ще си променим само фонтовете и големините на буквите. Тук си въвеждаме профайл и материал. Тук ще си въведем теглото на отделния парт. И тук ще цъкнем само Sum, за да не изкара цялото тегло. И тук сме пропуснали да въведем ето този партмарк да се показва само ето тук отгоре. Тук ще изкараме всичката ето тази информация извън рола, който ще се повтаря поради това, че ще имаме много наброй парт позиции. Като заредим отново чертежа, ето, вече няма да се показва този партмарк на всеки отделен рол, всеки отделен ред. И ето така бързо и лесно си направихме и таблица с съответните. Тук виждаме едно грешно нещо, което още не сме променили. Това е общия сбор. Ето това поле part weight. Вече може да си го извикаме ето тук. Part weight по този начин с кавички. Total ще ни сумира аналогично на Excel. Тук ни трябва същото за part area. Тук ще го променим area на part area. Окей. Тук ни трябва същото за всички отделни части, колко са те на броя. Фонтите. И целта в момента не е да изкараме общия брой асемблета. Тук ще се добавим един row assembly. Така. Този row или този ред може да го скрием ето тук с hide in output. Apply. И в него ще си го разширим даже малко. В него ще добавим ето тази функция model total. И тук вече имаме model total, обаче като assembly този път. А тук имаме model total като отделен парт. Тук вече има значение този ред като какъв тип е добавен. Тоест имаме разграничаване на типовете редове, които могат да се добавят било то за part или за assembly. Също така имаме и sub-асемблита. Кога е необходимо да имаме sub-асемблита? Когато е необходимо няколко асемблита да бъдат сглобени първоначално на обекта и след това цялото вдигнато като едно sub-асембли, най-общо казано. И това ще си го кръстим като Total Assembly. Това е окей. И тук най-отгоре ще добавим отново формулата Total с Total Assembly в кавички. Окей, Apply, окей, Save. И тук отново имаме Total, обаче на part quantity. Тук вече сме дали обаче Sum Values. Би трябвало да сме го дали. И тук, когато извикваме Total, в случая quantity, окей, ще ни сумира всичките от този ред. Добавихме след този надпис Total Required Assemblies и съответното поле.
Ето тук забравихме само да променим get value, не model total, защото така ще ни вземе всички еднакви партове. Тоест всичките плочи, които са в модела. Тук не трябват само единствено в момента. Партовете, които участват в асемблито. Променихме това. И тук вече правилно ще се покажат 1, 2, 3, 3 и общо 9 различни парта ни трябват за общия брой асемблита, които са 2. Тук ще се променим само с 6 да се показва общия брой. И за асембли антетката ще използвам вече направената за Single Part, но тук виждам, че всъщност не е за Single Part, а е за General Arrangement Drawing. Това е разликата е в тези три стойности, които сега ще покажа как се променят при асемблита. И вие ще може да си ги направите след това и за Single Part-овете. Тези трите. Тук ще ни вземе Assembly Model Total, т.е. общия брой на асемблитата, които са в модела. Тук ще ни вземе общото тегло за едно асембли и тук ще умножим едното по другото и ще ни изкара общото тегло за едно асембли. И за целта тук ще си добавим само един row или един нов ред. И в този нов ред ще си изкопираме всичкото ето това отгоре. Ето тук долу. И така ще имаме вече същата таблица, обаче няма да е в header, а ще бъде в Content Type. Тук ще изберем Drawing. И тук ще се добавим каква е разликата, че в header не може да извикваме точно ето тази функция Assembly Model Total. И съответно Assembly Wait Net и ето тази формула тук, вече съответно от умножението на предходните две не може да съществува. Това е единствената разлика. Тук за Part Mark видях, че може да се добави Assembly. Ето така Assembly Position Number. И тук ще го напишем да не е Part Mark, да е Assembly Mark. Save. Ще го променим на A. Това ще се казва вече Assembly Drawing. И като презаредим на ново чертежа, тук ще се покаже вече актуалната информация. Assembly Mark BA137, Document Type Assembly Drawing, количество 2, тегла и отново същата информация. Тук шита очевидно вече няма да е 90, вече трябва да е примерно 91, 91. И съответно тук с линейка може да се продължи да се доформя по подходящ начин. Целта не е да имаме. Целта в момента не е да имаме визуална представа какво може да се променя, а не толкова да спазваме някакви детайлчета. И съответно от Select, от Insert, тук виждате, че може да има Assembly, Bold, най-различни менюта. Всичко това обяснявам в интернет и всеки сам може да допълнително да разгледа за всяко едно отделно. И тук показваме, че информацията, която може да се представя автоматично да се представя в този вид, става изключително лесно. И сега като отворим и заредим този шаблон за друга асембли, и тук от Layout вече сме го запазили това под формата на асембли. Ще отидем при друг чертеж, който е тук Properties. Ще си изберем Layout. Този layout вече може да го пренесем ето така с Shift на останалите чертежи. Modify. Или като Save и да го запазим като настройки за асемблита при автоматично генериране на бъдещи чертежи. И съответните User Defined Properties, ето тези всичките може да се пренесат ето тук.
Така, и вече си имаме един приличен вид. И като отворим следващия чертеж, той ще вземе същите стойности, вече които сме задали, BA151 Assembly на следващия чертеж, но тук виждаме part IPP 150 и съответната плоча само една в края. Тук само един профил IPP 150 с една плоча отново всъщност по средата. Ето така завъртяна. И тази таблица вече е автоматична и ще се променя при всеки един чертеж. И накрая със съответния AI може да му зададем дори вече с напредването на технологиите тези неща да стават автоматично чрез два принт скрина. Ето така и ето така. Но ги пускам просто на съответния AI, който ще ми генерира точно тези темплейти в съответната папка, която ще кръсти Tech.Form. Оттам ще си ги скопирам и ще си имам тетка и таблица. Целта на това видео беше да се запозная с темплейт едитора, как може да се създават, как да се управлява. Като с напредването на технологията това вече ще става автоматично. Целта ни е да знаем какво прави темплейт едитора, когато не знаем каква е тази цялата информация, защото тук информацията е наистина много. Като всяко едно поле, виждате, че има страшно много функции, като започнем от Project Name, като преминем през всичките редове. Какво са редовете? Тук се вижда ясно на компонент Header, тук кога се използва Red, когато синьото е по средата, Page Footer за какво служи, кога имаме subassembly и така нататък. Всичко това трябва да е ясно преди да се използва шаблон на готово от AI. Надявам се тук в това видео да сте научили доста полезни неща и до следващия път.